Ами не, за съжаление, не. Абе, не може, може ли да пробиваме? Това е поне брат ми да го видим, брат. Що мудрите, не е това ми? Защо мудрите, бе? Виж какво е, какво нямам право. Вижте ги, бой ме! Знаете ли какво ще да стреми мен и всичко? Че берете ядове, то къде го удари, ямо дай! Искам това да му изпоставя, не са дигне! Не е то къде го удари! Виж как е го удари? Кой го удари, ямо? Кой го удари?